can support all of our body systems. Първо ще си говорим за аромата и как миризмата всъщност може да ни помогне, може да ни повдигне настроението и може да подпомогне усещането ни за щастие при повдигнатост. Scents are really important in life for relationships like mother with a baby or also with your partner or also in business cases. Some things we decide if we think with our nose. Миризмите са изключително важни и са всъщност жизнено определящи за възможността да сме жизнени. Всъщност са решителни за живота, защото това е от връзката майка с дете от самото начало. Миризмите са важни при избора ни на партньор. Съответно и в бизнеса може да се окажат важни. And essential oils, or in essential oils, there are molecules who are so small that they can interact with the cell membranes. With the? В етеричните масла има молекули, които са толкова мънички, че те могат да взаимодействат с клетъчните мембрани. So, if we take only one drop of an essential oil, we have over 200,000 molecules in one cell. Само в една капчица етерично масло има над 200 000 такива молекули. And the little horse, which we can see here on the right side, is an isoprene. This is the smallest part of an essential oil. И това, което виждате като едно малко конче, е изопрена най-малката съставна част на етеричните масла. But before we are using an essential oil, we have to talk a little bit about the absorption ways. Но преди да говорим и да поемем етеричните масла, е добре да поговорим за начините на абсорбция на етеричните масла. And it's so easy. If we would like to support our body, we have to use the oil on this special way we would like to use. И това е важно, за да разберем как, за да подкрепим тялото си и здравето си, точно по какъв начин да използваме всяко едно масло. That means if you would like to drink an essential oil because we would like to support our body internally, then we can take it on the oral way. Това означава, че ако искаме да приемаме едно масло вътрешно, така че да подпомогне тялото ни чрез вътрешен прием, разбира се, трябва да го погълнем. And maybe you met some people who told you that when they swallow essential oils that they have a burning in the stomach. И може би сте чували, че някои хора казват, че когато поемат вътрешно етерично масло, те получават едно такова парене, горене в стомаха. But this reaction is totally physiological, so it is a mouth mucosa membrane reflecting feeling, and this is totally normal. Но тази реакция е напълно нормална, защото това е усещането на мембраната от попадането на етеричното масло, клетъчните мембрани. So let them try the essential oil further, and a few days later they will not have this feeling. И те просто трябва да продължат да го ползват маслото, защото по някакъв начин организма се приспособява и ще изчезне това чувство на парене, ако продължат да ползват маслото, защото просто клетъчните мембрани се научават на маслото. If we would like to support our skin, then we use the essential oil on the cutaneous skin. Ако искаме да подпомогнем кожата си, често използваме маслата топично, т.е. чрез нанасяне върху кожата. And here it's important to know that essential oil is like a little guy with a backpack. That means if you use something with your essential oil, the guy will take this in his backpack and will bring it with your skin in your body. И може да си представите, че етеричното масло е точно като едно човеченце с, често го разреждаме с раничка,
Така че това, което има в райците, е всъщност нещо, което то ви носи, нали, резервите в раницата. And maybe some people told you that they have a red skin after using an essential oil. И е възможно да сте чували, че някои хора казват, че след употреба на етерично масло кожата им се зачервява. And if you use an essential oil pure or with a good combination, like with a fractionated coconut oil, it can be that the skin will be for a short time a little bit red, but this is only because of the blood circulation. Но такова едно зачервяване също нормално. Дали, когато използвате етерично масло чисто, но дори разредено, например, с функционирано кокосово масло, и въпреки това остане зачервяване, това е абсолютно нормално, защото това е в резултат на кръвообращението, на циркулацията на кръвта. But you also can inhale an essential oil. And if you inhale an essential oil, you can support also body systems internally, or you can support your mood. И както знаем, етеричните масла могат да бъдат приемани ароматно, т.е. с вдишването на етеричните масла, разбира се, може да от една страна да помогнете системите си на тялото, но и много важно настроенията си. And let me tell you, it's not a secret, but you can also use essential oils on a rental or on a vaginal way. On a what? Сега нещо ново за мен е, че етеричните масла могат да бъдат поемани също така анално. This can work directly at the mucosa. Защото по този начин, когато се приема като свещички ректално, всъщност заобикалите не натоварват черния дроб, а директно чрез микозата се поемат в организма. So in our dark past, when there was the time of the pestes, there were people who were thieves. They robbed ill people in their home, they robbed their money and they robbed their food. В мрачните времена на средновековието, когато е върлувала чумата, е имало също така, разбира се, разбойници, които са ограбвали мъртвите, нали, взимали си парите и всичко това, което е останало от мъртвия. But they did something that avoid them for being sick. Но са и правили нещо, което ги е предпазвало от това да се разболеят от чума. And that was the combination of 5 heroes. И това е било комбинацията на 5 героя. And these 5 heroes were rosemary, и тези 5 героя са розмари, eucalyptus, евкалипт, lemon, лимон, clove, карамфил and cinnamon. и канела. And we have one oil blend with almost the same combination. И ние имаме едно масло, което е почти същата комбинация. And this essential oil was for me so breathtaking because it changes a lot in my view with working with essential oils. И това масло за мен беше специално, защото страшно промени, нали, и моето лично отношение и моята лична употреба на етерични масла. I use essential oils or the on-guard oil on very different ways, and we have a lot of opportunities with doTERRA using this in our home with our family. Аз използвам on-guard по хиляди най-различни начини и те предлагат огромна възможност да се ползват в дома, в семейството ни. When I used essential oils the first time, my husband asked me, an oil is only an oil. You can take also olive oil or vegetable oil or motor oil. Когато за първи път започнах да използвам етерични масла, мъжът ми каза, какво толкова ти етерични масла, масло като масло, има, нали, растителни масла, има зехтини, има даже повторно масло. But an oil is not an oil. Но едно масло не е масло, просто. And if you would like to explain it to someone, it's so difficult, and because of that, I would like to explain it to you on an easier way
that you can use also explaining it to the people around you. И понеже изглежда, че не е много лесно да се обясни точно свойствата на етеричните масла и знам, че може някой да се затруднява, защото наистина не е просто, аз ще се опитам да ви кажа и да ви обясня по начин, по който и вие след това лесно ще можете да обясните на хората кое прави етеричните масла толкова специално. So, part of oils are hydrocarbon molecules. Once again. Да сгадите. Хидровъглеродните, да. This is a part of an oil, and an essential oil is only short. A vegetable oil is long. You mean the molecule? A lot of molecules are in a long chain. Long chain, yes. So, the essential oil is the short one. The essential oil is the short one. Да. Значи, като говорим за етерични масла, молекулата на етеричното масло е къса, докато на другите масла просто редицата е дълга. Нали? Етеричните масла имат късаното молекулна верига. So they are short, they are sensitive, and because of that, they are volatile. И понеже са къси, те са чувствителни и затова са излетливи. A long chain means it will stay like it is. Дългата молекулна верига означава, че тя ще остане такава каквато е. Тя е дълга и тежка. So a vegetable oil is oily and fatty. Затова маслата, растителните са мазни и са тежки. And an essential oil will evaporate completely. А пък етеричното масло ще се изпари напълно. And has no calories. И няма никакви калории. And I will like to show you this in pictures. И аз искам да ви покажа това в картинки. So I made the filter paper test, and all of you can do this also at home. Направих тест с филтър от филтър за кафе. Направих няколко теста и този опит може да го направите и вие вкъщи с филтър за кафе, хартиен филтър за кафе. So I take 3 vegetable oils, sunflower oil, olive oil, and fractionated coconut oil. Взех 3 масла, зехтин, слънчогледово масло и фракционирано кокосово масло. And 3 essential oils from doTERRA, lavender, peppermint, and lemon. И взех 3 масла от дотера, лавандула, мента и лимон. After I take a little drop on the paper, I saw on every paper fatty, oily spots. И след това капнах по една капка всички тези масла на филтрите и разбира се след всяко накапване остана едно масло петънце върху филтър от всичките масла. But after a few minutes, something happened. Но след няколко минути нещо се случи. With the essential oils, they evaporate completely from the filter paper. Етеричните масла напълно се изпариха от филтърната хартия. And then I tried it also with different substances, also with different oils. И след това опитах същото с различни други вещества и с различни други масла. And the interesting was that the oil from doTERRA was the only oil which was evaporated completely from the paper. И единствено маслото на дотера се изпари напълно от филтърната хартия. And in Germany, they call me the doctor who makes bread moldy. И в Германия ме наричат докторката, която му хлясва хляба. And who makes experiments with chicken excrements. И прави опити с птичи екскременти. So I thought I have to show Bulgaria why. И затова реших, че трябва да ви покажа в България защо го правя.
And the first thing was I would like to compare On Guard with other disinfection products. И първото нещо, което исках да направя, е да сравня On Guard с други дезинфекциращи продукти. So I took 3 pieces of fresh bread. Взех 3 филийки пресен хляб. One bread I left untreated. Едната филийка я оставих нетретирана. On the second one, I did sterilium on it. This is a sanitizer what the surgeons are using before an operation in the hospital. На втората филийка я напръсках с дезинфекционен разтвор, който се използва от хирурзите преди операция за дезинфекциране. And I tried the On Guard mist. И на третата напръсках On Guard спрея. Then I had a little fight with my husband because it was really hot in summer, and I leave the bread there for weeks. И след това имах известни сблъсъци с мъжа ми, защото беше топло лято, а пък аз и се обследвах хляба, филийките хляб за няколко седмици. But after 2 weeks, I could see this at my bread. И след 2 седмици, ето това е резултата това са нещата, които можех да видя на моите филийки хляб. The first bread, the untreated one, was moldy. Първата филийка е тази, която не бях третирала, тя се похляса най-правилно. And with the other 2, nothing happened. А с другите 2 нищо не се случи. And the fascinating thing for me was that after a few days, I could say, okay, I would try to bite in the bread where I took On Guard on it, but I would not try the one with sterilium. И тогава реших, че двете филийки, които са запазили ние с стерилиум, т.е. този разтвор, който е хирургическия, и другата филийка с On Guard, че тя с удоволствие би опитала филийката, която е с On Guard, но би се въздържала да отхапва от филийката, която е с дезинфекциращия препарат. So the feeling that I can clean my surfaces on my table with something so natural and so powerful. Така че възможността да чиста вкъщи повърхностите с нещо, което е толкова природно, натурално и същевременно обаче толкова ефикасно и силно. This was a really good feeling for me because my daughter is 4 years old, and if she will leave something at the table or she will eat something from the table, it will not harm her. И за мен това беше, разбира се, много важно, защото моята дъщеричка е на 4 години и аз знаех, че когато взима неща от масата, които може да яде, да си слага в устата, всъщност всичко ще бъде идеално почистено, дезинфекцирано и съответно обаче и безопасно. But for me is the question important, the why. Why? Интересното е защо. So we have to have a look which ingredients are in my bottle. И за това искам да видим какви са съставните части. We can say with sourceview.com which ingredient is a blend, but we can see which ingredients are in orange, rosemary, eucalyptus, and so on. So the ingredients from On Guard. С тестовете можем да видим и да разпознаем първо, че едно масло е бленд, т.е. че е смеска, но как можем да видим и отделните му съставни части и съдържанието на тези съставни части. I don't know any other company in the world who is showing you at the bottom of every bottle what the whole ingredient in this bottle is. Аз не познавам друга компания в света, която на всяка една бутилчица да ви дава възможности да може да проверите точно какво има в бутилката с всичките и съставни части. So let's have a look what sourceview.com would show us. Нека да видим какво точно SourceView ще ви покаже, когато си въведете кода на бутилчицата. On the first side we have a chromatogram. От едната страна имаме хроматограма. And on the other side we have a peak report. А от другата страна имаме доклада, който показва пиковите стойности. And at this peak report we can see all the ingredients
ingredients who are in the bottle in which concentration. И на този доклад за пиковете може да видите точно съставните части и тяхната концентрация. So let's start with white orange. Да започнем с дивия портокал. If we have a look, what are the most components in white orange, we can see that we have a lot of monoterpenes in white orange. Ако започваме и разгледаме основната съставна част на дивия портокал, ще видим монотерпените като основна градивна структура, елемент. And over 90% of these monoterpenes is limonene. И над 90% от тези монотерпени е лимонен. And we have two different limonene. We have the D and we have the L limonene. И имаме два вида лимонен, лимонен D и лимонен L. And the D limonene is the limonene which makes this orange scent. И лимонен D е този, който дава точно този аромат на портокал. This is the reason why white orange has this great scent. И това е причината, защо диви портокал има този прекрасен аромат. We have limonene also in other different oils, but not in such a high concentration. Имаме лимонени в други етерични масла, но не в такава висока концентрация. We have D-limonene you can see in the different other things also, like in ginger or in carrots and also in Coca-Cola. Лимонен, this is D, лимонен L, D. Лимонен D може да намерите и на други места, нали, като в джинджифил, дори в Coca-Cola. We have anti-inflammatory and we have anti-bacterial effects in limonene. Лимонен има антибактериални и антивъзпалителни свойства. On the other side, we have the L limonene. От друга страна има L лимонена. And the L limonene has more terpene aroma. L лимонена има повече терпенов аромат. You have this more in the needle oils and in the mint oils. И този аромат се среща по-често в иглолистите, маслата от иглолисти растения и ментовите масла. So limonene, or an essential oil, the high ingredient of limonene, is a biogenic solvent. Етерични масла, които съдържат висока концентрация, високо съдържание на лимонен, биогенен разтворител. So we have a biogenic solvent is water, is a cleaner, or also dilutions. No, I'm not. Doesn't die unterschiedliche биогенните разтворители, това са, например, вода, различни почистващи препарати, това са различните, и какви различни разтворители. And this is the reason why with styrofoam something happened like this if you put lemon or orange oil on it. This is what? This happened with styrofoam if you put an essential oil, a different essential oil on it. Someone tried this before with styrofoam? Yes, нещо като вода, която се накапва, нали, етерично масло, за да покаже всъщност ефектите на строителността. So you can try it also at home. Take a little bit of styrofoam, put lemon oil or white orange on it, and you will see that this will happen. Така че можете спокойно с този експеримент да си го направите вкъщи на парченце стиропор, да накапете лимон или друго цитрусово масло и ще видите ефекта, как ще изглежда стиропор след това. So citric oil is supporting our body. Така че цитрусовите масла
подпомагат нашето тяло, because our body has a lot of work with different toxic substances. защото нашето тяло е много натоварено с това да преработва различни токсични вещества. And for me, that was so exciting that lemon or white orange oil is so powerful that I thought I have to try a little bit more. И за мен беше толкова впечатляващо, че лимонни и другите цитрусови масла са толкова силни, така че реших да продължа и да направя няколко експеримента. So the most of you know the substance acetone. Повечето от вас знаят веществото ацетон. This is also a really high dilution, and I don't recommend you to try it out because I take 99% acetone. Знаете всички, че това е изключително силен разтворител. Това не бих ви посъветвала да направите, защото за мой експеримент взех ацетон с концентрация 90%. But you can take lemon juice and lemon essential oil. Но можете да вземете лимонов сок и лимоново етерично масло. And then I needed only something from plastic. И след това имам нужда само нещо, което е пластмасово. And he was my victim. The Joker. Така че ето тази част от строителни са най-леко. Леси, да. От леко конструктор човечето е взело като опитно зайче, като пластмасова единица. And I bought 3 of them. И аз си купих 3 такива човечета. So I put them into these components. И аз ги потопих в различните разтворители. And then I only have to wait what happened. И след това само трябва да почакам, за да видя какво се случва. And what I could see was И това, което видях, беше, that the acetone Joker че киселината на Джокър began to lose his color and his form and shape. Да, потопено не в киселина, в ацетон. Започна да си губи формата и цвета. And after a few minutes later, he was gone. И след няколко минути просто изчезна. And then I had a look at the other two. И след това погледнах другите две, But nothing happened. но нищо не им се случи. So then I was a little bit sad. И тогава аз бях леко тъжна. But then I thought maybe because it's such a hard plastic, it needs a little bit more time. И реших, че може би защото е толкова твърда пластмасата, вероятно се нуждава повече време. And then I waited 1 week. И след това чаках една седмица. And after 1 week with the Joker and the lemon juice, И след една седмица с Джокера в лимоновия сок, nothing happened. нищо не се случи. But with the Joker in the lemon essential oil, Но с Джокера в етеричното масло от лимон, happened something. нещо се случи. He was softer and his hands and feet could be moved. Всъщност този, Джокер, който е бил в етеричното масло, е станал по-еластичен, по-мек, можел да се погърне и да се увива. Then I pulled at his head, След това го тръпнах за главата. and his head was immediately in my hand. И неговата глава ми остана в ръката. And if I pull on the other side from the Joker, in the end, it looks like this. И когато дърпах различните му части насам, това е резултатът, това остана от него. So yes, also hard plastic can be like this if you use an essential oil with limonene. Така че ето това се случва и с твърда пластмаса, когато я използвате с лимонен. A second ingredient in white orange is citral A and citral B. Другия компонент на дивия портокал са цитрал А и цитрал Б. A is gerania and B is mineral. А е нещо като гераниум, не знам как се превежда това на български, признавам си, вероятно е вещество на гераниум, а другото е нерал. So because of that we only say citral because both of them is in this essential oil. Geranium and mineral is in the essential oil, and because of that we say not citral A and B, we say only citral.
А и понеже двата вида се намират в маслото, не казваме цитрал А и цитрал Б, казваме просто, че има цитрал. And the citral is responsible for the lemon scent. И цитрала всъщност е отговорен за миризмата на лимона. And that's the reason why in lemon oil is so much citral and also in picea and in lemongrass. And this is the reason why in lemon oil, in lemongrass and in picea is so much from this citral. И именно на това се дължи толкова силната миризма на лимонната трева и и лицеята. And because of that, we not only have the scent, we also have great effects in our body. И точно за това не е само аромата, но имаме и тези ефекти на нашето тяло. So, let's have a look to the next oil. This is cinnamon bark. Нека да видим сега и следващото масло. И това е маслото от канела. And if we talk from the cinnamon bark in the essential oil of gourd, и ако говорим за съдържанието на етерично масло от кората на канелата в онгар, then we talk about Cinnamonum verum or Silanicum. Това е непредвидимо. Тогава говорим за това, което тя току-що каза. Sorry, but this is really important because we have a second cinnamon, and this is Cinnamonum cassia. Once again. This is important that we know the difference because in the cinnamon bark oil we have the Cinnamonum Silanicum, and in the Cinnamonum cassia we have this in cassia. Да, в двата вида, в канелата и в касията има това въпрос, което е непредвидимо. Maybe you saw it before. You can buy from the Terra the 15 milliliter cassia oil. Може би сте го виждали, когато 10 мл касия, масло от касия от Терра. And you have the 5 milliliter, the little one, the cinnamon bark oil. И от друга страна обаче имаме само 5 мл от канелата, cinnamon. But if you open it at home and smell on it, you will see that cassia smells more like cinnamon than cinnamon bark. Но това, което е интересно, ако отворите шишецата вкъщи, ще видите, че всъщност касията мече повече на канел, отколкото шишецата от мъничкото на сканел. The really right cinnamon and the good cinnamon is the cinnamon bark. Но истинската канела всъщност е тази, която е cinnamon, която се развива от кората на растението. It has a really sharp and special taste. Има много остър и специален вкус, характерен. And cassia is a little bit more sweeter. А касията е малко по-сладка. And we love to cook with it because of this cinnamony smell and its taste. Точно заради кухането и вкуса на канела. And we have in both cinnamon the hood inside. И в двете има синемал и какво е то? Кандидацайн. Was ist? Cinnamaldehyd. And this is the reason for the scent and the taste. И това е причинителът, това е виновника за аромата и за вкуса. So, and now we know why we have in cassia over 90% of it, and in cinnamon bark only 42 to 68. Така че в касията има 90% от това вещество, а пък в кората от канела са само 65. So, тя издава 68 грешка. So we can use this ingredient in very different ways. Така че този компонент, този ингредиент може да бъде използван по много различни начини. We can use it as a fragrance. Може да бъде използван като аромат. Spice when we are cooking food. Като подправка, когато готвиме ястия. But also it's a great insecticide against mosquitoes. Но също така е страхотен инсектицид срещу комари. And it can be an insect repellent also. И има свойствата и на репелент. In the cinnamon bark, we also have the oilinol.
В гората от канела имаме също ойганол. And I will talk about the oiganol a little bit later. За това нещо за ойганол ще говорим след малко. But in cassia we have no oiganol. Но в касия няма, изобщо този компонент го няма. But in cassia we have coumarin. Но в касията имаме кумарин. So it's important to know that we use essential oils ever in a healthy way. И затова е важно да знаем как по здравословен начин да ползваме маслата. That means only don't drink a bottle a day. Това означава не пийте по една бутилка на ден. Because they are really, really powerful. Защото са наистина много силни. And it's interesting to know that in cassia with the coumarin, и е интересно да се знае, че в касията с кумарина, what the people are using in Christmas time for this cinnamon stars, това е нещо, което използват хората, когато готвят тези коледни бисквитки. More than three pieces of these stars, повече от 3 бройки от тези звездички could be toxic for small children. Могат да бъдат токсични за малки деца. So if you cook, take less of cassia. Така че когато готвите, много малко използвайте от касията. Or don't buy it in the supermarket, use cinnamon bark. И не го купувайте от супермаркета, използвайте cinnamon от гората, cinnamon bark. And then I would like to introduce one component which is in both of these essential oils. И сега искам да ви още една съставна част да ви покажа, която се съдържа в двете етерични масла. And this is 1,8-cineol. The old name is eucalyptol. И старото име на тази молекула е евкалиптова. And we have up to 80% in the eucalyptus oil. И над 80% от маслото от евкалипт съдържа точно тази молекула. And for me it was here also really fascinating because you can see at this slide we have here the eucalyptus radiata. И за мен това беше наистина изключително интересно, но тук на шишенските това е евкалиптус радиата. But if you have a look at the on guard bottle, you will see there is eucalyptus globulus inside. Но ако видите в on guard, ще видите, че там е евкалипт globulus. And this is really exciting because both of them are great for supporting the respiratory system. И това е страхотно, защото и двата вида евкалипт са изключително благоприятно въздействие за подпомагане на дихателната система. But the best way for the eucalyptus globulus is the internal way supporting our body. Но най-добрият начин за евкалиптус globulus е да бъде поет вътрешно. Because of that, it's so smart that we have this component in on guard. И точно за това е толкова хитро, че имаме точно този вид в on guard маслото. And if you would like to use the benefits of eucalyptus radiata, и ако искаме да се радваме на добрите страни на евкалиптус радиата, на ползите, then it's better to use this oil in a diffuser. Затова е по-добре това масло да бъде използвано в дифузер. Or immediately on our skin. Или топично върху кожата. And it's such more sensitive for small children. И не трябва да забравяте, че има чувствителност на децата. Към малките деца има чувствителност към евкалипта. And the last component in on guard is clove. И последният компонент на on guard, това е карамфила. And in clove we have now our oiganol. И в карамфила имаме нашия ойганол. And in clove we have up to 95% of this component. И от този компонент в маслото са над 95% от маслото са този компонент ойганол. But we also have different other essential oils like tulsi, the holy basil. Tulsi и holy basil, не знам точно как се превежда на български. Да.
свещения посилен точно така, се съдържа също, which has a high amount of this oiganol. които съдържат високо количество от този ойганол. And interesting for me was that in the cinnamon leaf, not in the cinnamon bark, in the cinnamon leaf, we also have a lot of oiganol, over 90%. Също така беше супер интересно, че в листата от канел, не в кората, а в листата, също над 90% е от този компонент ойганол. And we know that oiganol is a component who has very, very high and anti-microbiological, anti-inflammatory, anti-fungus properties. И знаем за този компонент, че има противогъбични и противовъзпалителни свойства. But what else can oiganol do? На какво още може да прави ойганол? If we have a look only at this component, ако погледнем само тази градивна единица, we have, I know in Bulgaria you also have the vanillin for baking. In the past, vanillin was from oiganol. That's because vanillin has this vanilla aroma. Ванилина има голяма част от ойганол и именно там проистича аромата на ванилина. So oiganol is an oxidation product from vanillin. Така че ойганол е оксидационен продукт от ванилина. But also the dentists are using oiganol. Но и зъболекарите използват ойганол. They use it if the patients have a pulpitis. Използват го, ако пациентите имат пулпит and against pain. И противоболово. Maybe you can remember from your grandmothers if you have pain at your teeth, bite on a clove. Може би някои от вас изпомнят от техните баби, когато сте имали зъбобол, е било препоръчвано да отхапате парченце карамфил. And that's because of the narcotic effect of oiganol. И това е именно заради наркотичния ефект, който има ойганола. So also in the fish industry, they use oiganol as the fish narcotic. Също така в рибарската индустрия се използва ойганол. And also for perfumes that they have great vanilla scent. И също така за парфюми, за да имат този аромат на ванилия. There are several studies about the anti-microbiological effect of oiganol. Има различни изследвания за антимикробиотичните свойства на ойганол. And here we have two interesting bugs. И тук имаме две интересни боболечки. One is the Oiglossa bee. This is this one, and the man from the Oiglossa bees, he has oiganol at his feet. На кръчетата на мъжка има от този ойганол. And when he is moving his feet, and then the female Oiglossas like this, and then they came together. И когато той си мърда кръчетата, пък аромата харесва на женската и по този начин се намират. On the other side, we have bugs like here the Maladera leaf-borne beetle. Продължаваме с някакви други боболечки. And this one is someone we would like to have him in our garden. И това са някакви боболечки, които не бихме искали да има в градината. And he hates oiganol. И тази боболечка страшно мрази ойганол. So you can use it as a repellent against bugs who will destroy your garden. Така че може да го използвате като репелент, за да си предпазите градината от този вредител. And then I thought, okay, I think oiganol could be the reason for my good bread moldy test. И аз тогава си казах, ойганол може би ще бъде много интересен компонент да си опитам аз пак моите тестове с хляба.
And because of that, I put all the components from On Guard out. И за тази цел извадих всичките други компоненти на On Guard. So I use rosemary, cloves, eucalyptus, orange, and also tulsi on my bread. You used or you didn't use? I use. Така че е използвала за нейния експеримент с хляба. Can you repeat what you put on your bread? I put on my bread, on the first bread, nothing. На първата филийка нищо не е слагала. The second bread, On Guard. На втората On Guard. Then white orange. След това на третата само див портокал. Eucalyptus. On the third one. Yeah. On the next one. Yeah, on the next one. Yeah. На следващата евкалипт. Then rosemary on the next one. На следващата филийка розмари. Then clove on the next one. На последващата филийка леле, тя цял хляб не се сипала. Yes, like you can see here. Yeah, on every bread a different oil, and also the holy basil, the tulsi with a high amount of oregano. Да, и свещения посилек с многото високото съдържание на орегано. And then I put all of these breads in in plastic, also in summertime. И по същия начин си е сложила. You can now continue with the glass. Така че пак си ги опаковала хляба в най-обикновените торбички и започва да чака. But I hide it away from my husband. Но той пък ги скрива от мъжа си. And after only a few days, и само след няколко дни, I could see that the pure bread was moldy. Видях, че филийката, на която нямаше нищо накапано, започва да го хлясва. The rosemary and some of the essential oils also began to be moldy. Розмарина и някакви други масла, които бях накапала с другите филийки, също започнаха да го хлясват. But the tulsi and the clove with the highest amount of oregano, но гарамфила и свещения бозилек tulsi, които са с най-високо съдържание на орегано, no moldy, никакъв мухъл. And also, weeks after this picture, nothing happened. И след също така, седмици след като бях направила тази снимка, също така нищо не се случи. And then I thought, okay, that's great. So now we know that bread can't be moldy because of oregano. Така че знаех, че хляба не може да го хлясва заради орегано. But how is it with bacteria? Но пък как стои въпроса с бактериите? So then I did a microbiome test. И тогава направих един микробиотест. And I took a lot of different things I would like to try out. So I had here destillated water. Така че тук сега има различни нещица, с които си играла. Първото е дестилирана вода. Citric acid. Лимонна киселина. Lemon essential oil. Лимонново етерично масло. White orange essential oil. Див портокал. Lemon. Чист лимон. On Guard. On Guard mist. On Guard spray. The sterilium for the hand disinfection. Дезинфектант за ръце. And the 99% acetone. И 99% ацетон. And then at first we make a test only with a simple agar-agar plate. И първо правиме с теста с агар-агар съд. We have to make sure that this plate was clean and nothing was on it. И трябваше, разбира се, да осигурим първо, че съда агар-агар е абсолютно чист и няма нищо на него. And afterwards I go to the neighbors because they have chicken. И след това ходих при комшиите, защото
те имат пилета. And I asked for chicken excrements. И ги помолих за малко пилешки екскременти. And they gave it to me with no question. Те ми дадоха става въпроси. And then I put on every plate chicken poo and the substances I showed you before. И на всяка една от тези агар-агар съдове сложила по малко пилешко ако и накапал съответно от всяка една от другите неща, които показва, нали, ацетона, дистилираната вода, лимона и маслото. At the first plate, I did at first the chicken excrement and then the substance I would like to try out. И в първата серия първо сложих пилешките екскременти и отгоре веществото, което тествам. And at the second plate, I took at first the component I would like to try out and then the chicken excrements. И съответно пък на втората серия съдове сложих първо веществото, което тествам и отгоре го заплатила с пилешкото. And on every slide, you will see on the left side, this is a control plate. Here is nothing on it, only chicken excrements. И там е контролният съд, в който има само пилешко, без никакви други добавки. So only after 3 days, you can see here in the control group that this white thing, this all are bacteria. След няколко дена може да видите на първо на контролната проба, че всичко е бялото са бактерии. Bacteria colonies, but this black and green things you can see was grass from the chicken excrements. Черното, което виждате, е тревата в пилешкото екскременти. You can see with lemon juice that after 3 and 7 days it looks like the same. И с лимоновия сок може да видите, че след 3 и 7 дни изглежда по подобен начин. So lemon juice was not a solution. Така че лимоновия сок не е решение. Then I tried the citric acid. След това направих същия опит с лимонената киселина. And here you can see it was a little bit better. И тук може да видите, беше малко по-добре. But it was also not a solution against the bacteria. Но по същия начин не е решение срещу бактериите. Then I tried the lemon essential oil. След това опитах етеричното масло лимон. And this was really fascinating because you can see that you had some bacteria colonies, but in between there were free spots. Интересното тук беше, че да, има на ръба може да видите пак бактерии колонии, обаче имаше и места, които не бяха засегнати от бактерии. With my orange, it was the same. Същото беше с дивия портокал. Don't worry. Acetone, and you can see the 99% acetone was here, the best. So you had really big spots with no bacteria colonies. След това опитахме с ацетон и може да видите, че до тук от всичко, което тествах, ацетон даде 99% ацетон даде най-добрия резултат в момента, с значителни повърхности, върху които нямаше бактерии. And I don't know how it is in Bulgaria, but in Hungary we love to clean with chlorine. И не знам как е при вас в България, но в Унгария, защото тя е унгарка по произход, много обичаме да чистиме с белина. So I have to try it out. Трябваше да опитам с белина. And yes, chlorine is really great. Almost the whole plate was without bacteria. Only here, these white spots were bacteria. И да, наистина белината даде прекрасен резултат и може да видите само горе за съвсем малка част имаше някакви бактерии. But chlorine is toxic, you have to use gloves, and it can be also toxic for children if they swallow it. Обаче белината, както знаем, е токсична, трябва да, когато я ползвате, трябва да носите ръкавици и може да е особено токсична
токсична за деца, ако попадне в храносмилателни тракти. And then I thought, let's try the sterilium, what the surgeons are using in the hospital for their hands. И тогава реших да тествам и стерилиум, което е дезинфектанта, който използват хирурзите, когато оперират. And this was much more better. I had only these little spots. И това беше много по-добре. Имаше само няколко петълца с бактерии. And I was really happy because I thought sterilium is a good solution for antibacterial property. И тогава си казах, да, това наистина е много обещаващо. Показвам, нали, че стерилиума наистина има антибактериални свойства. But this plate was the plate with at first sterilium and then the chicken excrements. Но на тази проба беше първо стерилиума и отгоре бяха екскрементите. But we had also the second plate with at first chicken excrements and then the sterilium. Но при втората проба, както ви казах, беше обратно. Бяха първо екскрементите, отгоре имаше бяха третирала с стерилиум. And after a few days, it looked like this. И след няколко дена изглеждаше точно така. So after a few days, sterilium loses against the bacteria. Така че след няколко дни просто стерилиума губи срещу бактериите. And then I tried out the On-Guard mist. И след това опитах On-Guard спрея. It was great. Беше добре. But all the people told me, yes, but in On-Guard mist you have alcohol. Да, всички ми казаха, да, ти в On-Guard мист имаш и спирт. And then I thought, okay, then I will try now only our On-Guard essential oil with any other components around it. И тогава казах, тогава ще ползвам маслото On-Guard без никакви други примеси и нищо друго, за да видим какъв е резултат. And here you can see nothing. И ето тук може да видите нищо няма. Everything what you can see here, the brown and the water spots, so what is fluid is the On-Guard, and the spots is the grass from the chicken excrements. Така че единственото тук, което може да видите, което са петната, е тревата в екскрементите, пилешките. Няма нищо. So only with my eyes, I had not a microscope at home, but only with my eyes, I can't see any spot of a bacteria colony. Така че да, няма микроскоп вкъщи, това е само преглед с око, но нищо визуално не се виждаше като бактерии на пробите. And then I thought, okay, but let's try it out with the plate where I have at first the chicken excrements and then the On-Guard on top of it. И тогава си казах, хайде сега да направим обратното, нали? Първо екскрементите, пилешките и отгоре да ги посипаме с On-Guard. Where after days the sterilium loses. Там, където стерилиума, както видяхме след няколко дена, губи битката. And nothing. Nothing. Not one spot. Нито едно петънце. So that was so fascinating for me that On-Guard was better than any other disinfection I tried out. Така че за мен беше наистина изключително фасциниращо, изключително вълнуващо да видя, че On-Guard всъщност има такива дезинфекционни свойства, каквото нищо друго няма. So the winner was On-Guard. Така че победителят е On-Guard.